стрелбата! Кои сте вие? За какво сте дошли? Какви са вашите искания? Ние сме съединисти. Дошли сме при пашата. При пашата? След мене! Братя, часът на нашето съединение удари. Чуждото румелийско правителство, което ни тежи от 6 години, е съборено. На негово място е превъзходено съединението ни с княжество България. По скиптърът на българския княз, негово височество, княз Александър I. Граждани, вие се задължавате в името на Отечеството ни, в славата и величието на България, да се притечете на помощ и да подпомогнете святото дело, като запазите най-строго общия ред и тишина. Помнете, че строго ще бъде наказан всеки един от вас, който си позволи някакво насилие и грабеж, особено ако това насилие е против чуждите народности, които всеки трябва да защитава като свои братя. Офицери и солдати, синове на България, тайният комитет ви обажда да наведете глава под горди български лев и пред величието на християнството, кръстът, против когото и за кого ще се биете вие. Помнете, синове на България, че вие служите за позор и унижение под полумесеца байрака и пашите на нашите 500 годишни мъчители. Благодейни и духовни пастири, вие, които сте пазили и кръстили България цели 500 години, подигнете кръстът Спасителев и благословете святото ни дело, съединението. Дорде просветва Европа, признае нашето народно и свято дело, дордето войските на Негово Величество Александър I завземат Тракия. Избира се временно правителство, което се разпорежда и управлява всичко. Нека му е длъжен да покорява всеки. Нека Бог и нашите мишници са ни на помощ. Напред! 5 септември 1885 година. От комитета. Народе, часът удари. Светото дело на съединението е почнато. Няма колебание. Всички българи, всеки българин е длъжен да даде ръка и за общественото дело. Напред и на оръжие, братя, опълченци, в тая минута за святото дело, освобождението, за което сте полагали гърдите си срещу неприятеля, бърже и спретнато, както сте били през 1877-78 година. Пригответе се. Сега е минутата, в която с народните мишници и Божията воля ще се осъществят идеите на Отечеството. Напред, братя, опълченци, да изпълним клетвата си! Войници, на мен се падна честта да ви доведа тук срещу турското владичество. Заклевам в името на България, княз Александър I, в името на нашето знаме. Да живее Съединението на България! Господин Кръстевич, в името на българската воля, на българския народ и на неговия княз Александър I, аз, Продан Тишков, известен още като Чердафон Велики, ви заявявам, че вече Източна Румелия и княжество България са едно цяло с името България. Призовавам ви доброволно да предадете властта в ръцете на представителите на Тайния комитет. И аз съм българин.
Не мога да не чувствам известно удовлетворение в тази минута. И ако аз губя всичко, нека спечели българския народ. Да живее Съединението, братя! Да живее България! Арестуйте пешата! Точно така. Отведете го в голямо конаре! Господи, благослови това свято дело, съединението на княжество България с източна Румелия. Благослови нашето единно отечество България. Нека Бог да осигури благоденствие на народа ни и на неговите храбри и достойни воини. Слава на Отца и Светия Дух, и сега, и винаги, и во веки веков. Амин. Да живее Съединението! Да живее Съединението! Да живее Съединението! Да живее Съединението!